Здравейте, YouTube! Днес ще ви покажа как да си направите сигнализатор. Ето един готов, който може да видите. Видите, този е направен с сила и моят асистент Багив ще ви покаже от инвентара си, че има сила. Сега, за да си направите толкова мощен, трябва да е размера 15 на 15. И започвате като пирамида. Правите го все повече, докато не стигнете най-горе, където там ще е сигнализатора. По-бързо ще стане с бравичка, освен ако не искате да го направите не в сървър, ами в самостоятелна игра. Аз го правя с бравичка, защото иначе клипът ще стане прекалено дълъг и няма да се запише до край. Извинете, че не го правя на ръка, но правих първия на ръка, защото мислех, че някои хора снимат, като моя асистент Багив, обаче на него му ресна компа. И сега не ми се прави нов. Затова ще го правя с бравичка. Опа. Така, почти стигнахме. И да, вече стигнахме до най-горе. Така, както ви казах, на върхът слагате един сигнализатор, както този. Натискате го. Поставяте диамантът в квадратчето и си избирате. Разбира се, моят асистент Багив избра силен скок и аз ще уважа неговото мнение. Заповядай. И това беше всичко от нас. Показах ви как да си направите хубав сигнализатор. В другите клипове ще видите, че ще съм направил и трети. Бай-бай!